И здравейте, хора! Аз съм Monster BG. Сега ще снимам клип на Clash Royale и ще ви покажа коя арена съм се дигнал. Ще ви покажа какви честове съм спечелил. Дигнах се 10-та арена. Нещо май не зарежда. Да видим колко часа остават за супер мечка често да се отвори. Два часа. Няма да го джемваме, защото няма да има легендари. Да видим какво имаме в шопа. Грейвер, познавам. Мисля да го вземали, но не аз взимам. След 11 минути почва фрито VV Mega Knight Challenge. След 10 минути се отключва Мега Найта. Мега Найта се отключва след 10 минути, лад. И тук е около 99%, че може да ви се падне Мега Найт от Legendary честа. Дано и други да правят много такива турнири. Радвам се, защото почти съм 10-ти левел. И добре, хора, ще затварям клипа и после като почне турнира може да снимам как се правя клип. Също и Супермен ще покажа как ще го отварям. И за сега чао!